прогнозата за времето. Днес ще бъде предимно слънчево, след обяд с развитие на купаста дъждовна облачност. На места в Западна и Централна България ще превали, на изолирани места и ще прегърми. Ще духа слаб в източната половина от страната до умерен вятър от юг и юго-исток. Максималните температури ще са между 31 и 36 градуса. По Черноморието ще е слънчево, след обяд с временни увеличения на облачността, но без валежи. Максималните температури ще са от 27 до 30 градуса, на морската вода 25-26. В южните части от страната ще бъде предимно слънчево, в югозападните райони е възможно да превали. Минималните стойности ще са от 16 до 19 градуса, максималните до 35-36, в София 31. Планините облачността ще е значителна, на места в масивите от западната половина от страната ще превали и прегърми. Ще духа умерен южен вятър. Над Западна Европа и Пиренейския полуостров ще е облачно, но много места с валежи, в отделни райони значителни. Над по-голямата част от централноевропейските страни въздушната маса ще е силно неустойчива. Там ще се развива мощна купасто дъждовна облачност и на много места ще има краткотрайни интензивни валежи и гръмотевични бури. Предимно слънчево и горещо ще е над по-голямата част от Италия. У нас в неделя ще е слънчево, след обяд на планинските райони в западната половина от страната ще превали и прегърми. В началото на следващата седмица вятърът отново ще се ориентира от север-северо-запад, ще бъде слаб до умерен. Температурите слабо ще се понижат. На места от запад на изток ще има краткотрайни валежи, придружени с гръмотевични бури. Сряда северо-западният вятър ще се усили. Облачността ще е променлива, по-често до слънчево. Температурите ще се повишават. Такова време ни очаква. Хубав ден!